Здравейте, приятели! Аз съм Ивана и сте добре дошли в канала ми, където обикновено говоря за дизайн или изкуство, обичам да рисувам и в момента уча в Softuni Creative, където тъкмо завършвам програмата им по Design Fundamentals. В това видео реших да направя малко ревю на програмата, да ви разкажа през какво минаваме в нея, в този модул Fundamentals конкретно, какво да очаквате и дали да запишете тази програма като цяло, какви са моите мнения, събрала съм и малко мнения от останалите курсисти, които познавам. Така че се надявам това видео да е полезно, тъй като не виждам много видеа по тази тема в YouTube. Обикновено каналът ми е на английски, тъй като ми е по-лесно да говоря за дизайн на английски, но реших да направя това видео, защото все пак програмата е на български и най-вероятно българи се интересуват от това дали да я запишат или не. Така че затова това видео го правя на български. Като цяло аз се занимавам с Web Development, Frontend да бъдем по-конкретни, но реших да премина към по-дизайн работа. Тоест първоначалната ми идея беше да мина през курсовете UX UI дизайн, тъй като това би ми помогнало за цялостното ми формиране като дизайнер плюс фронтенд девелопър, за правене на уебсайтове, примерно. Записах Softuni Creative Fundamentals модула май месец 2023 и като цяло искам да кажа дисклеймър, че все пак имах знания по дизайн от преди това. Тоест 3 години съм се занимавала все пак с правене на уебсайтове, с дизайн на уебсайтове главно имам малко повече опит. Графичен дизайн не бях правила преди това, но все пак бях карала Design Basics, това, което в момента се нарича Design Basics, безплатния курс. Го бях карала 2019 година. Тоест имах все пак и някакви познания по композиция, типография, цветове и така нататък. Все пак исках това да го кажа, тъй като някой от вас може и сега да започват и да не са занимавали никога с дизайн и на вас може да ви е малко по-трудно, докато свикнете с терминология, с нещата, които трябва да гледате. И това със сигурност влияе върху това как ви се струва програмата и модула като цяло. След като казах всичко това, искам също така да кажа, че въпреки, че имах тези познания от преди курса, самият модул Fundamentals ми даде много повече знания, т.е. надградих знания, както и научих някои нови неща, разбира се. С някои от програмите не бях работила, но най-важното е, че всъщност курсовете те карат да седнеш и да правиш някакви неща на програмите или да си играеш с функционалности или да правиш нови неща с тях, да следваш туториали. Важното е да седнеш и да правиш нещо. Не само да слушаш лекциите и да си мислиш, че си научил. Това най-вече ме накараха ме курсовете да седна и да правя дизайн. А не само да си мисля, че знам някакви неща, докато не ги практикувам всъщност. Така, нека вече за да започнем с първа точка – структура на програмата. Структура на този модул Fundamentals. Към края на 2023 година, когато записвам това видео, Fundamentals модула се дели на 6 отделни курса. Курс по Photoshop, курс по Illustrator, курс по InDesign, това са на Adobe програмите, курс по After Effects, курс по UX дизайн и курс по UI дизайн. Тези всичките курсове дават фундаментални знания по някакви програми, освен UX и UI курса, които дават знания по съответния тип дизайн. В тях се работи на Figma, така че и този софтуер също ще го разучите малко, когато карате тези курсове.
Самият модул стартира 3 пъти в годината, доколкото ми е известно. И леко се припокриват също така отделните потоци. Тоест, ние май месец, като започнахме, имахме няколко курса с предният поток, който бяха започнали януари месец. А пък сега, последният курс, който ние карахме, беше Photoshop и той се припокрива с новият модул, който започна кога? Мисля, че краят на ноември беше. Така че със сигурност започва 3 пъти, освен ако нещо не го променят следващата година, но за сега е по този начин, доколкото ми е известно. Модулът не винаги обаче започва от един и същи курс. Тоест, курсовете ще са в различен ред, не този, който го казах по-рано. Най-вероятно ще е малко по-разбъркан за всеки курс, в зависимост от кога започва. Но като знания всички те са структурирани по един и същ начин и дават една и съща информация, така че не би трябвало да има значение кога точно ще ги запишете за това какво ще научите, нали? Със сигурност някои от курсовете ще ви се сторят малко по-интересни от другите. Имайте го предвид, нали? Като програми също така Illustrator и After Effects са две различни програми и нещата, за които се ползват, са различни. И т.е. може едната да ви хареса, другата да не ви хареса. Но все пак е хубаво да преминете през всички курсове, за да видите коя точно част на дизайна повече ви допада, за да знаете какъв след това професионален модул да запишете. Има след това 2 професионални модула. В момента има графичен дизайн Advanced и UX UI Design Advanced. Има все пак и модули и курсове по After Effects, мисля, че Advanced, но те не са в цялостната програма на Softune, доколкото ми е известно. Сега, нека да продължим с точка 2. Лекторите. Лекторите във всеки от курсовете са дългогодишни професионалисти в тяхната сфера. Въпреки това, честно да ви кажа, някои лектори повече ще ви допаднат от други. Има си разлика между нас, нали, на мен са ми допадали някои лектори, на които други, нали, не са ги харесвали, но какво да се прави, все пак сме различни хора и може би някой начин на водене повече ви допада, отколкото на някой друг. Относно начините на преподаване, някои от тях бяха така по-професионален начин на преподаване, нали, по-строги, някои по-разпуснати, по-кежуал, нали, имаше си лавчета, така да се каже. Имаше си шегички, нали, това все пак да не ви притеснява, всичкия материал се преподава нормално. Въпреки това обаче има си някои по-подредени лектори, които карат направо през материала. Има някои лектори, които може малко да се отплеснат, да обясняват нещо или да отговарят някой въпрос, но все пак всичките знания трябва да ги вземете като все едно взимате знания от вашите учители, нали? Тоест, те са с многогодишен опит и това, което казват, не е просто, въпреки че не е може би по темата в конкретния момент, все пак е важно нещо за научаване. Като цяло имате възможност да си задавате въпросите към лекторите, бих казала по всяко време на лекцията, но те ще отговарят, имат около 10 на 15 минути след всяка почивка, в началото на всяка лекция и след всяка почивка да отговарят на някакви въпроси. Това време обаче отнема от времето за преподаване на същинския материал. Така че искам да ви помоля, запомнете го от мен, не знам, сложете си го някъде като напомняне. Моля ви, не задавайте въпроси, които вече са зададени по няколко пъти. Гледайте си лекциите редовно. Гледайте тези неща дали са преподадени преди това, защото ако много хора задават един и същи въпрос, някои от лекторите отговарят на този въпрос постоянно, т.е. на всичките въпроси отговарят и това губи време, ценно време. А те вече са го показвали това или са го казвали в някоя друга лекция. Моля ви, съобразявайте се, нали, все пак и с тяхното време и с на останалите курсисти. Така, rant over. Сега, да минем на точка 3. Структура на курсовете. Всички курсове от Fundamentals модула
имат по 2 лекции на седмица, като нашите бяха вторник и четвъртък. Започват вечер от 7 часа до 10 часа, т.е. 3 часа на вечер. 3 часа 2 пъти в седмицата, 6 часа на седмица. Според мен 7 часа е напълно нормално, някои хора работят, най-вероятно и лекторите работят, така че за всички е може би по-удобно 7 часа вечерта. Първите една-две лекции от всеки курс са като опознавателни лекции. Или лектора се представя, показва за какво ще бъде курса, представя може би софтуера, с който ще се работи през курса, запознава ни с същността, може би, на самия курс. Ако е UX или UI дизайн, все пак се говори малко за що е то UX или UI дизайн. Нали, ако някой все пак не е срещал тези думи преди това и не знае за какво точно се разправя, все пак да придобият някаква представа. И също така се описва структурата на курса, в кои лекции какво ще се взима, за да се знае предварително. Оттам нататък всяка лекция включва първо отговори на въпроси от може би предишната лекция, ако са останали. След това преподаване на теоретична част. След това има около 15 минути почивка. Отговаряне на въпроси отново в програмата, в която пишете въпроси. И след това практическа част. Също така има и още една почивка. Има общо 2 почивки в лекцията. И след всяка почивка има отговаряне на въпроси. Горе-долу колкото въпроси са се събрали, нали, в този момент. В практическата част вече, нали, се показва реално как работи софтуера, как се прави това онова. Примерно в Photoshop курса имахме правен на филмов плакат или корица за книга. В Илюстратор курса имаше също правене на плакати, на визитки и лекторите, нали, показват реално те как постъпват и как мислят и така нататък. Нали, това вече е практическата част на всяка лекция. Тези части са много добре да ги гледате. На мен лично много ми помагат, тъй като се показват точно начини на работа, усвоени от вече, нали, професионалистите. Т.е. как го правят реалните професионалисти. Така че препоръчвам, гледайте си тези практически части със сигурност. Теорията, нали, вече имате си презентации, които може да си свалите, в които са описани, нали, някакви теоретични работи. Вече в края на курса има една лекция, подготовка за изпит, където лекторът показва как реално те биха постъпили за направата на този курсов проект, който има след всеки курс. На какви изисквания трябва да ви отговори проекта, за да бъде там отличен. Все пак, нали, към това се целим. И какви знания трябва вие да сте приели от този курс, за да можете да направите този курсов проект. Хубавото в тези лекции е, че понякога лекторите могат да покажат 1-2 неща, които може би не са ги показвали преди. Така че гледайте ги и тези лекции със сигурност. Може да има някакви такива зранца хубави, които да ви харесат, нали, накрая. Сега, като разпределение на курсовете, колко бързо се преподава и самата им продължителност, мисля, че горе-долу са добре подредени. Като бързина не се преподава изключително бързо и не се преподава супер много материал наведнъж. Това ми направи впечатление. Доста добре са балансирани от гледна точка на теория и практика. И като цяло в тези Fundamentals курсове не ми се стори, че има някакво претупане на материала, нали, по-бързо да се предаде за сметка на практическата част, която, нали, на вас ви трябва, за да се упражнявате. Сега сигурно се чудите дали има домашни. Да, 4 точка. Домашни и обратна връзка по домашните. След всяка лекция, освен може би първата, има домашна работа. Тази домашна работа е от различна, така да се каже, трудност. След някои лекции домашното може да е много по-лесно, т.е. понеже има 2 лекции вторник и четвъртък, не могат да ви оставят да правите нещо много голямо от вторник до четвъртък, а най-вероятно домашното след вторник е нещо малко, докато домашното след четвъртък имате доста време, нали, вече за работа, както и имате и събота и неделя. Така че
тогава могат да ви дадат нещо по-сложно, нали, за изработване. Домашните обикновено са свързани с лекцията, след която са дадени, тъй като трябва да си упражните материала, който е преподаден. Тук искам обаче да добавя, че изпълняването на домашните работи не е задължително, т.е. това няма да ви влиза във вашата крайна оценка, но е като тип упражнение, особено за вас, които може би тепърва започвате в дизайна. Препоръчвам силно да си правите домашното след всяка лекция. Даже гледайте си лекцията веднъж, нали, вечерта, когато се стримва лекцията, и след това я гледайте може би още веднъж за всеки случай, за да вече да ви се затвърдят знанията, какво е казал лектора и какво е показал след това и защо го е показал и така нататък. Като цяло обаче не се притеснявайте, че не можете да предадете някое домашно. Както казах, не са задължителни и няма да ви формират крайната оценка. Също така, домашните се постват в Facebook група. Тази Facebook група е създадена специално за конкретния курс, т.е. примерно ако сега Photoshop ноември месец го караме, то е само за курсистите, които карат Photoshop през ноември месец. Вие ще карате Photoshop до година юли месец, само тогава, само в тази група ще има постове, нали, за Photoshop юли месец. За всяко домашно се прави нов пост в тази Facebook група, под който вие си пращате домашните. И тези домашни на следващата лекция, лекторите имат около 30-40 минути да разгледат домашни. Идеята на Softuni с тези постове, според мен, е, че нали, вие като си поствате вашите домашни, останалите колеги могат да ви дадат някаква обратна връзка по тях. Тези колеги не винаги са на вашето ниво. Нали? Тоест, вие може да сте сега започващи, има и предполагам някакви по-напреднали хора, които могат да ви дадат наистина адекватна обратна връзка, така че не дейте да подценявате, ако някой рандъм курсист също ви коментира работата. Да, нали, някога може да не се получи точно добра обратна връзка, но нали, бъдете се пак и критични, но да знаете, че има и по-напреднали, нали, които могат адекватно да ви отговорят. Не се притеснявайте, не дейте да хулите някой, че ви е коментирал и че защо лектора не ми е коментирал. Всички сме хора, всички се учим заедно и според мен няма нищо общо да си комуникирате с останалите курсисти, нали, все пак. Също така, вие ако имате знания, мой съвет е да коментирате под работите на останалите си колеги. Нали, не дейте да се заяждате нещо, но адекватно коментирайте, обратна връзка им давайте, ако виждате, нали, съвсем ясни проблеми, които те в момента все още може би не им е ясно какви цветове да ползват и така нататък. Или каква типография, или нещо такова, нали. Все пак знайте, че не всички са на вашето ниво и че сега започват и са неопитни, нали. Тоест, можете да им помогнете, ако имате тези знания, по-добре си помагайте. Това е като цяло, искам да го кажа, нали, по-добре си помагайте. От друга страна, домашните, които се преглеждат от лектора в началото на лекцията, също могат да ви помогнат за вашата домашна, въпреки че може би не е точно вашата разгледана. Тоест, ако виждате някой проект, който е може би подобен на вас, или вие сте ползвали подобен шрифт или подобни цветове, и лектора казва обратна връзка под някои от тези неща, примерно този шрифт не е подбран много добре, или тези цветове не си ходят добре тук, или няма достатъчно контраст между тези двете неща, знайте, че може да приложите тази обратна връзка и за вашите домашни и да се учите от тях. Тоест, те дават обратна връзка лекторите дават обратна връзка на първите събмитнали домашно. Това може да не сте вие, но все пак не дейте, нали, да си мислите, че понеже не е проверена вашата домашна, това не ви засяга. Нали, всичко може да ви помогне, според мен. Ако все пак искате обратна връзка по домашното си, Softuni имат опцията да изпратите имейл към менторите, които могат да ви върнат някаква обратна връзка под вашето домашно или по вашия курсов проект, преди да го събмитнете. Но знайте, че аз не съм ползвала тази опция и не знам колко адекватни отговори ви връщат. Но все пак исках да кажа, че има тази опция, ако някой иска да се възползва. На някои курсове, като UX и UI дизайн, домашните обаче трябва да се правят.
домашните на край на тези курсове събрани вече могат да всъщност да направят финалният ви проект. И от тук искам да говоря за точка 5, изпитните проекти и оценяванията. След като приключите с всички лекции, е време за курсовият проект. За да покажете, че сте усвоили знанията през целия курс. Те се тестват по начин, по който можете да се справите. Всички знания са ви дадени през лекциите. Ако изкарате оценка 5 или над 5, мисля, че получавате и сертификат, че сте завършили успешно този курс. За подготовката на този курсов проект ви е дадена една цяла седмица след приключване на лекциите. Тоест, лекциите приключват в четвъртък или петък на едната седмица. Имате една събота и неделя и цялата останала седмица до събота или неделя следващата седмица да си подготвите проекта. Проектът се качва обикновено се качва в Google Drive, за да можете този линк с всичките файлове, които сте качили, да го събмитнете в сайта на Softuni под секция редовен изпит. Там винаги ще има отворено поле, за да пейснете един URL, нали, линка към този Drive или някакъв друг провайдър. Освен практически изпит, има и кратък, нали, теория изпит. Това е тест от затворен тип с, нали, 4 избора. Мисля, че беше доста е лесен. Около 10 въпроса са за 15 минути. Този тест е сложен в Softuni, тъй като Softuni е лицензиран учебен център по закона за професионалното обучение и образование. И тестът е едно от изискванията за получаване на диплома за професионално обучение, която може да се ползва след това и в Европейският съюз. Това е само ако вие искате да си издадете такава, не е задължително. Този тест ви дава само около 5% към крайната оценка на практическият изпит. Тоест не е някаква супер формираща оценка, която трябва задължително да минете, даже и да не отговорите на всички въпроси, не е болка за умиране. По-голямата част от вашата финална оценка ще се формира от курсовият проект, този, който трябва да изработите за около седмица, нали? Как се оценява всъщност този курсов проект? Всеки проект си има своите изисквания, все пак минимални изисквания и, нали, отлични изисквания, като целта на всеки от тях е да се направи на този софтуер, с който се обучавате в конкретния курс. Нали? Ако курсът е по илюстратор, най-вероятно целият проект ще трябва да се направи на илюстратор. Ако е InDesign, целият проект трябва да се направи на InDesign и така нататък. Най-много време отнемат проектите по UX и UI дизайн. Както казах в предната точка, домашните, които правите в тези два курса, формират, т.е. заедно могат да ви направят целият курсов проект. Този курсов проект не може да се... Проектът може би е много трудно да се направи за седмица в тези два курса, особено проектът по UX дизайн. Моля ви, не го оставяйте за последната седмица, много е грешно, трябва ви много време за да го направите, така че не го оставяйте до последният момент. Там много повече време отнема вашето проучване, което трябва да направите за проекта си. Така че да, просто знам, че нали, някои от вас работят и може би нямат достатъчно време да си правят всички домашни след лекциите, но тези два курса, особено UX и UI, моят съвет е да се постараете през самите курсове да правите достатъчно, да наваксате достатъчно, за да не правите проектите в последната седмица. Просто може да не ви стигне времето. Реално ви го казвам, че аз правих за UX курса горе-долу в последния момент нещата и беше тежко, наистина тежко. Между другото, ако искате да видите какво представляват курсовите проекти, някои от тях поне, мисля, че съм качила на моят канал. Да, на английски са видеята. Надявам се да ги разберете лесни за разбиране. Пък и, честно казано, в момента не можете да си позволите да не знаете английски. Тук някъде има видео за първите 3 проекта по Illustrator, InDesign и After Effects.
Тук има за UX проекта ми и за UI проекта ми. Ако искате да ги разгледате, да, моля да ги видите тук. За изискванията за оценяване. След като вече сте си предали курсовият проект, нали, имате оценяване, което излиза след около 2-3 седмици. Нали, все пак много хора се записват на курсовете, минимум около 200-300 човека има, за да се проверят всички работи, отнема малко време. Така, изискванията, те са горе-долу различни, нали, за всички курсове, но това, което на мен ми направи впечатление, че имаше няколко курса, в които имаше разминавания между това, което лекторите казват и това, което след това се оценява реално и как се отнемат точки за някои неща, които, нали, не трябва да се отнемат точки за тях. Така, като цяло това бяха малко неприятни ситуации, тъй като ние като курсисти разчитаме, че има добра комуникация между лектора и между проверяващите на изпитните задания, така че не е наша вината, но като цяло беше неприятно някой да получи, нали, по-малка оценка, отколкото е разчитал. Отделно от самите точки към изпитното задание, имах чувството, че на проверяващите също така са им дадени неща да проверяват, които, нали, на нас не са ни изрично казани, че ще се проверява за тях, което, нали, на някои хора им дойде като изненада и, нали, им бяха отнети някакви точки за тях. Но като цяло разбирам, че все пак нещата, които трябва да се проверяват от проверяващите, трябва да са някакви реално измерими неща, нали, а не относителни. Тоест, не можеш да кажеш, този плакат не ми хареса и затова му давам по-ниска оценка. Нали? Това не е сериозно. Или този плакат не отговаря на изискванията на клиента, тъй като в същото време нямаме клиент, нали? Трябва да са някакви измерими неща, като да, това е видимо за всички, тук няма контраст, няма иерархия на текста или някои такива неща, които всъщност може всеки обективно да каже, да, това наистина е така, нали? А не са субективни някакви на мен ми харесва, на мен не ми харесва този цвят, примерно, или нещо такова. Това на страна, искам да споделя нещо цяло за оценките. Тези оценки, да, нали, дават ви някакъв сертификат накрая, с който можете да докажете, да, аз съм била на този курс и съм усвоила тези и тези умения по Photoshop, Illustrator, InDesign и така нататък. Обаче тези оценки, нали, никой, който ви интервюира за работа след това или ви пита, вие можете ли тези неща, го интересуват. Вие, ако сте изкарали 4 или 5, а не 6, нали, вашия работодател това няма да го интересува. Важно е да правите това, това и това. По-важното за един работодател е дали имате умения, дизайн умения, дали имате софтуерни умения, дали имате мисленето правилното, дали имате някакъв начин на работа, нали, съответно вече това си зависи колко сте напреднали, колко неща сте правили до сега, нали, какво ви е портфолиото. Всички тези неща се питат, а не се пита дали сте имали 6 по Photoshop или нещо такова. Така че от гледна точка на изискванията по курсовите задания, да, нали, правете си ги по изискванията, които са написани там в документа, но знайте, че накрая даже и да нещо, примерно, да не сте направили както те изискват, това не значи, че вашият проект не е добър, че не сте добри дизайнери или че, не знам, нещо ви куца. Нали? Възможно е да има нещо, което да ви куца, не знам вече каква ще е грешката, но това не означава, че проектът ви не е добър проект. Това трябва да го знаете. Надявам се това да е станало ясно, никой да не се сърди, нали, че да, той имал 6 или нещо такова, а пък аз това не го уважавам. Не, че не го уважавам тези, които са си изкарали оценките. Просто искам да кажа, че това не е най-важното, което взимаме от SoftUni като цяло, а важното е да вземем дизайн уменията и дизайн мисленето и разсъждаването, ресърча и така нататък. Надявам се това да е ясно. Сега, последна точка, тъй като това видео май ще стане доста дълго вече, но искам да кажа и малко за SoftUni, менторите и Customer Service. Както казах по-рано в предната точка, нали, нямам голям опит с менторите в SoftUni, не ми е трябвало да се свързвам с някой от тях, както и не ми е трябвало да се свързвам с някой от проверяващите след това, след като излезнат оценките от изпитните задания. Въпреки това, искам да знаете, че вие като платени, нали, курсисти в SoftUni имате тази възможност да изпратите имейл към mentors@softuni.bg, мисля, че беше,
ще го видите в сайта им, където можете да питате въпроси по вашата работа, въпроси по, може би, софтуера, който ползвате в момента. Можете след излизане на изпитните резултати да се свържете с Customer Service и да питате, нали, какво става, support, извинявам се. Може да питате, нали, какво става, тук защо нямам тези точки и така нататък, нали, вече в зависимост какво ви трябва. Можете да ги питате тези неща, нали, винаги ви пращат да задавате въпроси по имейл, така че щом ви дава тази опция, по-добре да се възползвате от нея, когато можете. Проблемът идва, когато обаче след изпитното задание имате някакви критики относно оценките си и смятате, че сте направили нещо правилно или искате да им зададете въпрос относно оценяването, защо, примерно, сте получили някаква обратна връзка, която не сте очаквали или нещо такова. Това говоря не от мой личен опит, а други колеги са ми казвали каква обратна връзка са получавали. Там търпи критика отговорът от support, честно ви казвам. Поне това, което на мен са ми казали, е, че не отговарят много праволинейно, по-скоро отговарят с едно изречение и много генерално. Тоест, не ви отговарят точно на въпроса, а по-скоро копират, това е изпитното задание, така трябвало да се направи. Добре, ама дайте малко повече информация, кога е казано това, че ще се изисква като начин за оценяване и така нататък. Просто имаше някои курсове, в които това беше леко така недообяснено, може би, и някои колеги останаха изненадани, че са получили такава обратна връзка, която просто не им било казано, че трябва да го смятат като част от заданието, така да се каже. Затова казах в предната точка, че оценките, просто това, че имате по-ниска оценка, не означава, че проектът ви не е добър. Това, че са ви взели точки, защото нещо, примерно, не е по техните изисквания, не означава, че проектът ви не е добър. Добре, вече е време за заключение. Какво е моето мнение като цяло от Fundamentals модула и заслужава ли си да го запишете? По-генералният и общият ми отговор е да, ако се интересувате от дизайн, но по-конкретният отговор би трябвало да е зависи. Винаги си зависи. Много зависи от това колко време може да отделите да гледате лекции, да правите домашни и да работите върху курсовия проект. И дали искате изобщо да завършите курсовият проект, Все пак може да не ви е дипломата и сертификата най-важното нещо. Ако искате да ги имате, трябва да направите курсовите проекти, Трябва да си отделите време за тях. Също така препоръчвам да се потопите изцяло в света на дизайна, да гледате видеа за дизайн, да четете статии за дизайн, да гледате дизайн в Behance, Dribbble, всякакви други платформи за дизайн, да комуникирате с хора, които се интересуват от дизайн, може би Facebook групи или Discord сървъри. Гледайте просто да си говорите с хора, даже и да са на вашето започващо ниво, по-добре да са даже по-напреднали. Говорете си с хора, за да можете хем да свиквате, хем да ви става по-интересно, ще ви стане със сигурност по-интересно, да научавате нови неща, да питате въпроси, каквито имате всякакви по софтуери, по дизайни, по обратна връзка, критика и така нататък по вашите неща. Като цяло, ако сте минали курса по Design Basics, безплатния курс, и ви е харесал, като цяло, мога да ви кажа, че Fundamentals модула надгражда тези знания, научава ви на още повече неща. Виждате много повече дизайни, виждате много повече техники за правене на дизайн, научавате много повече неща като цяло, Така че ако имате време да отделите, да се интересувате и да учите и ви харесва, да се занимавате с дизайн, аз лично бих препоръчала да започнете да запишете Fundamentals модула. Към май 2023, когато аз го записах, струваше 690 лева, което 690 лева е за 6 курса. Това значи около 115 лева на курс.
Според мен това си заслужава, като се има предвид, нали, колко получавате видеа, получавате презентации, получавате знания, нали, въпроси от лектори, въпроси и отговори с лектора, не знам, връзки евентуално може да направите с вашите колеги и така. Смятам, че наистина си заслужава като цяло. Знам, че, нали, не сте само вие в този курс, т.е. има много хора с вас и не получавате индивидуално обучение, но като цяло мисля, че обучението, което получавате за 115 лева на курс, нали, изобщо не е малко. Като цяло аз взех всичките тези знания от курсовете, приложих ги също така и в действителност. Опитах много нови неща. Някои неща нямах време, за съжаление, да опитам, но като цяло, според мен, това беше добра инвестиция за мен. Говоря лично за мен, разбира се. Беше добра инвестиция и за това препоръчвам този модул със сигурност. А пък в последствие вече може да изберете с какво вече да се занимавате по-нататък, кой професионален модул да запишете. Има графичен дизайн и UX UI дизайн. И аз сега мисля да продължа с графичен дизайн. Почнах модула с идеята да стана по-добра в UX UI дизайна, но просто ми хареса, нали, графичния дизайн повече и в момента искам да продължа с това. Пък ще видим какво ще стане накрая. И исках да дам информация на тези от вас, които може би се чудят за какво точно става въпрос в програмата на Softuni. Това е. Ако имате някакви въпроси, аз съм на разположение и също така можете в коментарите да пишете. Ако ви е харесало това видео и ако сте научили нещо или пък сте решили да се запишете точно заради моето мнение, моля ви да харесате и да пишете долу също така в коментарите. Ако ви харесва това съдържание също, нали, на този канал, може да се сабскрайбнете, това вече вие си решавате. И да, и това е. Благодаря на всички и чао-чао!